Във връзка с извънредното положение, поради излизането в неплатен отпуск на родителите, които нямат възможност да работят от домовете си през този период, от 14 април в дирекция Социално подпомагане в Разград се приемат заявления за отпускане на еднократна социална помощ в размер на 375 лева. За семейства, в които се отглеждат деца до 12 години и семейства, в които единият родител или двамата са останали без работа, семейства, в които родителят само отглежда детето и е без работа. За да се отпусне тази помощ, трябва да са изпълнени няколко условия. Има подоходен критерий, т.е. на член от семейството доходът да не надвишава 610 лева. Необходимо е родителят, единият родител или този, който гледа детето, да е ползвал платеният си годишен отпуск и в момента да е в неплатен отпуск, който да е до 20 работни дни, независимо от датата, в която е излязъл в неплатен отпуск. Тези семейства не трябва да са получавали други социални помощи по закона за социалното подпомагане, да нямат други доходи от найми, аренда, втори трудов договор. Освен това, важно условие е кандидатите да не са получавали средства по схемата 60/40, а децата им трябва да са посещавали училище или детска градина преди обявяването на извънредното положение. Идеята е да се подкрепят семейства, които заради факта, че не могат да работят вкъщи и трябва да отглеждат детето си, са останали без средства да бъдат подкрепени с тази сума. Заявления за отпускане на помощта може да се подават в дирекциите Социално подпомагане по настоящ адрес, чрез системата за електронно връчване и на сайта на агенцията. Освен това е необходимо да се представи служебна бележка от работодател за доходите и ползваните отпуски.